Е, това е пътеката надолу за другото мост. Римски мост, има и един параклис. Моста е на Юговска река и също и каньона е тука. Уникално място е. Денивелацията е някъде около 100 метра. Аз няма да слизам, защото съм го снимал преди. И има клип за него в описание от той новото мост, където не съм бил. И има интересна чешма по-надолу. Просто разказвам това, което съм видял преди 2 или 3 години. И тогава си спомням, че на юго беше станал голям пожар с хеликоптери. Идваха и гасяха. Това е черния път към мощто. Излизаме от него. Показах пътя къде се намира. Параклис има, Свети Георгия. Снимки от стар клип. И изходната точка към на пътеката. Или началната точка на пътеката към